Bibi, no formoli si, Bibi. Hai, Alex! Този матч те е научен за Сибиро. Да, тук е ти. Сабиро? Пуска, какво време ще родам програма. Сабиро? Сибиро. Не слушай, какво ще означава? Ай, вики тебе, че да. Ам ти познати? Боле, боле. А? На година. Хай, Алекс! Добре. Аз тази, ребидем. Аз сега го видим. Абе, ти е какво? Хайде, бе! Хайде! Хайде! Аре, бе, аре, по-сериозно, бе! Я ги... Е, па ти имаш положение. Люката е тато. Алекс, глава твой беше, бе! Ай, събудете се малко! Чакай да отбита топка, Алекс. Айде, Бурил! Дай, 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 дай! Бори! Айде, Пепка, сам си! Сам си, кой? Алекс, с това се е лъжи. Кой беше? Другия път си е пакте. Айде, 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 потъчо, потъчо. Айде, събудете се, айде. Не е отпуснато. Айде, Боби. Айде, Боби. Браво, браво. Айде, Алек. Филянки. Алекс, тук чакай, тук. Сам си по кутия. Добре, Филип. Браво, Пепи! Браво. Първи сна земята! Първи сна земята, нали? Първо, Алекс! Хайде, момче! Ай, не мочи! Газ! Айде, бале, кой от тия това топка? Мама и дебе, топка. Е, Биляне, не, аз затвори го срамо, а така, бе. Але, ти цели от тази топка, бе. Тебе ти па не даваш, ти си не бе. Ти па не даваш, ти си не кава, че си не ти дава. Е, па да, цели, бе. Ако Бори не мога, цели ще му кава, ми поне не ти дава, ти си малко. Ебе, гледа се. Е, па малко да ги събудиме, бе. Аре, Дани, аре по-сериозно, бе. Да, да, да. Колко пъти така тръгне матча, изпусна 2-3 положения лигавото, после ти вкарат и двое си тръгне. Трябва да следващо матча. Айде, Мишо, айде, Мишо! Казах ли ти, че долу при тебе, Мишо? Остави я, бе! А трябва малко да събудим се. Давай! Давай, давай, давай!
Айде! Идите на вътре, бе. За вътре, бе. За него трябва да има че... Добре? Трябва да има човек за него. Айде, обърни се! Дай, дай, изпревари го! А така! Браво, Биляне, си излезеш преди него! Пусти му топка от тебе, дете! Не знам взел си пъркото на Стулачи. Мани, го нарис си с това. Айде, Пепи, Пепи, внимавай! Влизай! Момче, пази я! Браво, бе! По-сериозно! Айде, айде, Алекс, внимавай! Добре игра! Добре, добре! Айде, Биланка! Да не падне тривога. Стоп!
Давай, Олег, Олег, давай. Е, сега се върли отзад, казах ти оттам изпълняваш. Нищо, да се молите там пара. Още се дръпне назад. Хайде, изпълняваме. Олег, какво е? Е, Боби! Браво, Боби! Браво, Боби! Браво, Боби! Браво, Боби! Боби, искай! Боби! Айде, Боби, вътре! Браво, бе! Айде, айде! Браво! Добре, добре, браво, браво! Боби, браво, Боби! Браво, Андрейчо, браво! О, Боби, браво! Да, Боби, браво! Добре, добре, браво! Остана! А, остана ли? Как няма да оскарате от 2 метра? Е, че ги дирите ти е такова, мама модела, всеки път така, бе. А, да, бе. Е, Шимо. Там, там, там. Браво, бе, момче. На Боби, на Боби, на Боби! На Боби! Айде, Боб! Абе, ще ритнете ли тази топка, бе? Давай, Кано! Айде, Билян! Хво там плюване, бе? Айде, лъпи ти! Слизай, бе, слизай, бе, бе, бързаш! Бързаш, лъчи! Ти виж какво става? Черната ни било, ти виж какво става? Плюва тази топка, излизават 5 пъти като вратара. Биго, биго, уче! Айде, Алекс, ти си! Ей, Алекс! Абе, какво правиш, Алекс? За какво риташ такъв? Нема никой от тебе, бе! Алекс, от екран си никой не те бие спокойно. Алекс, отигравай спокойно, никой не те биеше. Говорете си, бе, подсказвайте си. Бълчи. Говорете си, бе, отигравай си, че е сам. И не го бия некои идеи. Говорете си, бе, бъдко, молете си. Алекс!
Hai, Alex, să ți stai în mereu să te ascult. Să bucă, nale. Bravo, Andy! Bravo! Bravo, Mceta! Hajde, Mceta, hajde! Pozdravo! Posteriozno! Alex, te ne bil niko si igraj! Боби! Е, Борил! Говори на Алекс! Говорете му като е сам! Да не бързо спасва! Говорете му! Чули, Борилка? Сам си, не си сам! Говорете си, Биляне! Говорете си! Говорете си отзаде! Биляне, говори му! Билянка, имаш човек! Сам си! Показвай му си! Ай! Спокойно играй, че сам си забавляваш! Дай! Айде да се запъплява. Ай, спокойно. Е, Бориле! Хайде, Борис! Оп, нахуй, нахуй! Стоя, Билян! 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 Хайде, дай, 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 дай! Добре, Хари, добре, Хари! Четири ма познай си говори... Браво, Стили! Тръгва, Лучо! Капнева, тръгва, е, Лучо! Е, вие сте на три място и право. Хайде, Торпила, вади! Ааа, нищо, нищо, нищо! Четиримката си говорете, говорете. Тука при тебе, Бориле, още малко назад. Къде е съдята? Къде е съдята? Ето, видя ли? Ако беше дръпнал точно така, браво! Пак си ти, да не минава, да не минава! Търси, търси позиция, остави, остави! Дигни ръката, извини му се, да, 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 има, има. Петля, остави я после на... Би, би, би! Сега е да не минава! Браво! Айде до теб, човек! Браво, махай!
Излизай! Браво! Излизайте ме! Браво! Маха я по тъчка! Тихни пак, че дойде, си близо! Лепи ли бе? Лепи ли за черпогашта? Трябва му туриш лепа. Алекс, бай! Добре. Хари, внимавай, Хари. Браво, Хари. Браво, момче. Браво, Хари, браво. Браво, браво, пас! Пак пас! Внимавай, внимавай! За тебе, Борил! Пак пас! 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 Биго, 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 има съдя, биго! Дай, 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 пази, пази! Вижте бе, вижте бе! Браво, бе, Харка, те това ти играта! Спри, подай, бе, мой момче! Спри, подай, има правила! Дай, навъчи, навъчи! Виж, лъчи! Браво! Браво! Нищо, нищо, нищо! Браво, браво! Хари, му трябва само да мога да подаде на 2 метра, има кой да прави да му трябва. Браво, Хари! Буриле! Айде, Хари, не бързай! Нищо, нищо! Хайде, Хари, какъв се приваш на Браво! Браво, Андрей, браво! Мина! Да, да, да. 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 Да, да, да.
Ама моето мнение е по-мерено. Айде, Алек! Айде, Миш! Смело с глава! Айде, Мишо! Алекс, двамата! Шутър му, веднага трябваше да не. Не, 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 Браво, Бобка! Браво! Смисли къде да бие? Браво, Лехари! Добре, Хари, добре го направи. Това като направи. О, браво! Браво, вратарче! Ай, издали, добре. Е, избави. Я ле стилката е стегнал кръче. Стегнал, бе, те са ти бубри. Това си е 3D на спрайта. Като флипър, така ли? Айде, Мишо, айде! Мишо, следи топката! И по двамата, е, да, и по двамата. Айде пак! Айде, браво! Браво! И двамата си чият. Добре, Борилка, браво! Айде! Добре, добре, добре! Слизай! Не, за какво сега те още Браво! Искай му, Алек! Два! Айде! Браво, че! Добре, добре, добре! Айде, Мишо, айде! Рико, отвода в главата видим! Алек, айде, търсете! Ай, Бориле! Боби!